Здравейте! Професионалният празник на МВР 5 юли се очертава протестен, поне според синдикатите. Сериозното им намерение да поискат 20% по-високи заплати, униформи и гориво не срещна пълната подкрепа на Борисов, или поне на 2/3. Премиерът се намеси и разпореди безлимитни средства за гориво, но то да не се краде, и незабавно закупуване на летни и зимни униформи. По темата за заплатите вътрешния министър Валентин Радев призна, че това не може да се случи по-рано от следващата година, но ще се срещне с синдикатите и очаква от тях мотивирани предложения. Не закъсняха обаче критиките. Главният прокурор Сотир Цацаров, който беше поканен на националното съвещание на ръководството на МВР, разкритикува икономическата полиция. Служителите в силовите структури продължават да настояват за увеличение на заплатите им с 20%, както и да им се изплатят парите за униформи. Не се отказват и от искането да седнат на една маса за преговори с вътрешния министър Валентин Радев. И въпреки че по думите на премиера последните им две желания ще се удовлетворят скоро, на 5 юли те излизат на протест. Основната заплата на служителя в Министерството на вътрешните работи на полицая е 660 лева. На техническия сътрудник, лицето работещо по трудово правоотношение, е равна на тази с минималната работна заплата към момента, около 510 лева. Категорично на всичките служители в Министерството трябва да бъдат вдигнати заплатите, но на кой, с колко, всичко това подлежи на преговори, разбира се. Добре, ето казвам ви, току-що стана дума, ще се срещна с тях. Тези дни утре ме няма, не съм държавата, като се прибера, ще срещам. Не, и той ми каза днес, срещнете се, разберете се. Кой министър иска да вдигат заплатите на неговите хора? В случая на Министерството на вътрешните работи. Е, как да стане? Дават ли идеи? Как да стане? Откъде да вземем да дадем? Пред ръководството на Министерство на вътрешните работи днес Бойко Борисов обясни, че средства за заплати няма, заради разходите на държавата по Белене, както и заради новата сделка за изтребители. Пари обаче спешно се отпускат, за да се реши въпросът с дрехите на униформените. Миналия декември, вместо да ви дам за униформи и заплати, за Москва заминаха 1 300 000 000 живи лева. А ако не бях дошъл аз да спра безумието на Драго Стойнев да поръча и реактор за Козлодуй още един, за още 10 милиарда, къде ще ги платите вие? Само няколко месеца преди това, заради друго безумие на друго правителство, което е дал от ТЕЦ Марица 1 и ТЕЦ Марица 3, и платихме 1 200 000 000 живи пари. Я сметнете 6 милиарда и 700 милиона миналата година, ако не сме ги платили. Как ще изглежда МВР? От своя страна главният прокурор Сотир Цацаров коментира, че оценява работата на икономическа полиция като състояние на пълно заспиване и затишие. Икономическа полиция е в състояние на пълно приспиване и затишие. Изискани бяха всички преписки, по които се работи в икономическа полиция в състава на ГДНП. След като те бяха прегледани от колегите от Върховна касационна прокуратура, мисля, че господин Рашков тук ли? Не. Мисля, че съвсем ясно ще стане, че от предадения ни списък от случаи, по които се работи, се оказа, че има над 50 дублирания. Борисов се скара на директорите на отдели към МВР заради бюрократичния тормоз, на който били подложени гражданите. Похвали ги обаче за справянето с контрабандата. И всеки министър, който дойде при вас, така го облъчвате мигновенно, така затъва, че почва да казва, те са необходими тези хора. И тормозите гражданите зверски. Безумни неща се искат. Лична карта с акт за раждане. Що ви е това за раждане? За какво ви трябва? Е, затова съм ви събрал днес. Като отидете в дирекциите, долу в Министерски съвет ме чакат всички министри сега, за всяка агенция, всеки е написал какви документи искаме от хората. И трябват ли ни тези документи? Свидетелство за съдимост, всеки кой си, добър ден, свидетелство за съдимост дай. Искам всеки да прегледа, с по един документ да съкратиме. Това са 26 милиона часа. Харчат хората да се редат по опашки. Контрабандата трябва да ви благодаря. Битката с контрабандата. Разбира се, не от куртуазия съм благодарил винаги на главния прокурор и на прокурорите, но особено центъра и звеното за борба с контрабандата в БОПа, с усилията и на полицията, на ДАНС, на митниците,
на данъчните, дава се по-добри резултати, които в паричен израз са милиарди. Така в очакване на срещата с министъра си, полицаите обявиха, че на протеста следващата седмица очакват над 8000 униформени. А ако недоволството не даде резултат, следват ежедневни масови протести от 5 януари до година, което съвпада с началото на председателството ни на Съвета на Европейския съюз. БСП подкрепи протеста на полицаите. Лидерът на левицата Корнелия Нинова обвини управляващите в лицемерие и арогантност прямо служителите в системата на МВР. И по друга тема двете партии се разминаха. Вчера ГЕРБ реши да създаде временна комисия, която да провери как са взимани решенията за превъоръжаването по време на служебния кабинет. Днес Нинова защити президента Румен Радев, но доста семпо. Червеният лидер обяви, че атаките срещу държавния глава са заради подкрепата, която той получава в борбата с корупцията. Ще изглежда като Борисов 3 разследва Борисов 2. Как ви звучи Борисов да се разследва сам себе си? На мен ми звучи като виц. Защо го казвам? Първо отделям техническия въпрос, след това ще говоря политическия. Комисията, която е извършила подреждането на офертите за закупуване на въоръжение, е назначена от кабинета Борисов 2 и от неговия министър на отбраната Ненчев. Същата комисия до край и по време на служебния кабинет е взела това решение. Тоест, тая димка изглежда така. Борисов 3 ще разследва Борисов 2. Първо това. Второ, служебния кабинет не е взел окончателно решение, а е разгледал подреждането на офертите и, както самия премиер каза, служебния кабинет е взел решение да се вземе решение. Тоест, казано е следващото правителство да реши какво да прави. Просто комисията е направила подреждането. Това, що се отнася до фактологията. По-важно обаче е друго. На 23 юни господин премиера в Брюксел пред премиера на Швеция заявява, че започват преговори с Грипен. Ако си го спомняте, това беше миналата седмица. Вчера, една седмица по-късно, ГЕРБ обявяват, че искат анкетна комисия с съмнения за корупция по това решение и с намек за натиск, оказан от президента Радев, за да се вземе това решение. Какво се случи за тази една седмица? От започваме преговорите, и то казано в Брюксел, пред министър-председателя на Швеция, до разследване в парламента. Кое е това събитие, което обърна така нещата? За нас е само едно. Изказването на президента Радев, че политическата класа няма воля да се бори с корупцията, че поема инициативата, че иска единен орган от високи професионалисти и независими хора, които да проведат битката с корупцията по високите етажи на властта до край. Президентската институция остава най-харесваната в България. Действията на Румен Радев са подкрепени от 57% от българите, едва 12% не ги одобряват. Министър-председателят Бойко Борисов продължава да е най-харесваният политик с 32%, втория Красимир Каракачанов с 28%, а трета Корнелия Нинова с 27%. Това показва изследването на социологическата агенция Alpha Research и Нова телевизия. Той е първото за управлението на кабинета Борисов 3. Какво още обаче говори социологията за политиците в студиото? При мен е Евелина Славкова от изследователски център Тренд. Добре дошли, госпожо Славкова. Здравейте на вас и вашите зрители. Започнем първо с последното изследване на вашите колеги, след което ще преминем към вашето, което още по-интересно. Но какво прави впечатление за много близки рейтинги между Борисов и Корнелия Нинова? Това очаквано ли е? Всъщност, ако припомним и изследванията преди кампанията и по време на предизборната кампания, всъщност показваха такива близки резултати. И някакси нормално, по принцип, лидерите на основните политически партии, големите политически партии в България да имат приблизително сходен рейтинг. Нека припомня, че назад в времето и в качеството си на главен секретар, и в качеството си на кмет и Борисов 1, всъщност рейтинга там беше много по-висок на министър-председател. Напълно нормално е 10 години повече в политиката да водят до своето изхабяване. Някакси дори би го определил и принизяване с неговите конкуренти на политическото ниво, на политическата сцена. Можем ли да говорим обаче за някакво вече реално съперничество между Борисов и Радев, поне от към рейтинги и ниво на одобрение?
Ами определено, ако забелязвате в проучването, много интересно, Румен Радев не е тествано неговото доверие. Разбира се, не го отправям като критика към колегите. Не, напротив, той се набива на очи. Общо взето извода е, че да, Борисов е най-харесвания, Радев обаче най-одобряване, но това е някакси игра на думи. Разбира се, би било интересно да се види в един въпрос как бих се държали, какво би било доверието на един и друг, за да може да говорим съответно за сравнение, защото в качеството на социолог знам, че всеки един въпрос оказва различно влияние върху респондентите и съответно предизвиква различни отговори, което мисля, че не е тайна за никого. Но по отношение на това, което казвате за сблъсъка, забелязвате ли това, че всъщност тази пресконференция, която Цветан Цветанов даде вчера, не беше водена от Цветанов, а не от Борисов. Тоест, към този момент не мисля, че Борисов ще влезе в пряка конфронтация и ще коментира действията на Румен Радев, а по-скоро тази битка ще бъде водена първо от председателя на парламентарната група на ГЕРБ. Но съм убедена, че съперничеството между Румен Радев и Борисов все повече ще се задълбочава. Тоест, не допускате различни позиции в ГЕРБ по отношение на превъоръжаването, защото да припомним на зрителите, тази пресконференция вчера беше във връзка с това, че Цветан Цветанов като лидер на партията иска да бъде съставена анкетна комисия, която да провери как са взимани решенията по време на служебният кабинет и всъщност какво е било служебното правителство и всъщност какво е било влиянието на Радев. Няма разминаване между Борисов и Цветанов по темата, а просто Цветанов ще води битката срещу Радев. Към този етап, на този момент, но видно е, че няма да има пряка институционална битка и личностна битка между Румен Радев и Борисов към този момент. И затова всъщност пресконференцията беше водена от страна на Цветан Цветанов. Но на по-късен етап, в зависимост от това как се развиват събитията, смятам, че може да наблюдаваме по-скоро някаква словесна престрелка между Румен Радев и Бойко Борисов. Имайте предвид, че по един и друг начин Борисов се чувства застрашен от Румен Радев. Не, че ще бъде изместен в момента в качеството на министър-председател, но на сцената се появява нов политик, нов харизматик, той е военен, не беше познат изобщо на политическата сцена и успя за няколко месеца да се наложи да спечели президентските избори. Т.е. това по един друг начин напомня за биографията на Борисов. Което може да доведе всъщност все пак, когато говорим за министър-председателя, когато правим анализ на действията на Бойко Борисов, трябва да имаме предвид все пак и неговите лични качества, които той е демонстрирал през годините. Някакси той не е човек, който търпи конкуренция, особено в политиката. И за това смятам, че няма да се разкрият картите за конфликт и напрежение между тях към този момент, но постепенно смятам, че Бойко Борисов, дори и Румен Радев ще си позволят да отправят остри критики един към друг. Това ли е причината в момента Борисов изцяло да поеме, как да кажа, юздите на външната политика и всъщност по този начин леко да изолира и да остави малко по-назовен план? Това с външната политика е единия прочит, с който аз съм съгласна. Той се опитва наистина да изолира Румен Радев в нещата, които са свързани с външната политика. Но от друга страна трябва да имаме предвид, че липсваше сюжет на Борисов 3. Защото в един момент говорихме как Борисов 1. Всъщност, ако припомним за вашите зрители, да, при Борисов 1 имахме две линии. Това беше борбата с корупцията и борбата с престъпността и строителството. При Борисов 2 наблюдавахме някакси стабилност, трябва да има стабилност, непрекъсно се говореше за стабилност и някакви реформаторски нюанси, доколкото можеше изобщо да говорим за сериозни реформи. При Борисов 3 някакси какъв е сюжета? Оставаше се усещането, че това правителство е само защото трябва да бъдат те спечелиха избори, трябва да бъдат във властта, ама някакси няма сюжет, няма идеология, дори би я го определила. И затова се започнаха две линии. Едната линия е свързана с бюрокрацията, с намаляване на административната тежест, с това да бъдат улеснени гражданите, когато трябва да влизат и фирмите, разбира се, когато трябва да влизат в някаква комуникация с различни институции. Другата линия е външната политика. И тъй като Борисов е натрупал капитал при Борисов 1 и при Борисов 2, и ситуацията в момента е така конюнктурно позволява той да блесне на политическата сцена в Европейския съюз. От гледна точка на това, нека все пак припомним, че той имаше две ключови срещи след встъпването му в дължност в качеството на министър-председател с Макрон и с Меркел. След това отиде да се види с Ердоган. Тоест,
той не се чувства изключително комфортно в тази роля, с уважението, което му се демонстрира. И тази линия ще бъде много така сериозно развита от него. Изобщо външната политика по-скоро ще бъде взета на ръчно управление от страна на Борисов и това ще го наблюдаваме в следващите години. Ще има ли сблъсък с Радев? Случи с Македония, всъщност, срещата с... Най-важната среща, с Зора Заев. Да, това също е точно такъв тип символика, която Борисов в момента се опитва все повече и повече да наложи, че България ще бъде стабилна и ще играе роля в Европейския съюз. И знаете ли защо? Защото нека припомним, че по време на кампанията правя тази ретроспекция, защото по време на кампанията Корнелия Нинова непрекъснато казваше нещо, което се харесваше на част от избирателите. Някой трябва да отиде в Брюксел, да удари по масата. Ние не можем да бъдем изолирани от някакви процеси. Ние също сме пълноправни членове, трябва да участваме в тези процеси в Брюксел. Всъщност Борисов се опитва да демонстрира и всъщност успява към момента да покаже, че на България се гледа с доста сериозно от европейските ни партньори, след като той успява да участва на такова високо ниво. И не само заради това, факт е, в момента не мисля, че има някой, който може в така степен да критикува външната му политика. Въпрос е какво се случва във вътрешната, защото тук напрежението е изключително голямо и с ваши колеги скоро говорихме, че той спешно трябва да предприеме мерки, за да може да успокои хората. Например, по отношение на работните заплати. Липсата на работна ръка е изключително тежък проблем. Смятате ли обаче, че той ще влезе в него или не? Ще остави тая битка да я водят другите, защото сега той се занимава с международна политика. Той може би ще бъде принуден. В крайна сметка и неговите инстинкти и това, което показват данните, някакси натрупването на обществено недоволство и сигналите, които бяха дадени, връщайки се отново, съжалявам, на това събитие, което няма как да пропуснем по отношение на гласувалите на референдума. Това беше наказание срещу политическата класа, изразяване на недоволството на 2 милиона и половина граждани към политическата класа, защото нека припомним, че този референдум беше опакован и продаден на избирателите като панацея на всички болести в държавата. Mm-hmm. И ако въведе мажоритарна избирателна система, всичко ще бъде различно, всичко ще тръгне по мед и масло. Тоест, това недоволство, факта, че загубиха президентските избори. Всички тези неща са ясни индикации, че се трупа социално напрежение. И не само социално напрежение, а напрежение към по отношение на самият Борисов, което в крайна сметка не се знае точно в какви резултати ще даде. И нека припомним, че 2013 година все пак Борисов си подаде оставка именно заради тези социални протести. Високите цени на тока по един и друг начин провокираха това, което наблюдавахме. Съответно, протести не само в София, както сме свикнали, в други градове в страната, което беше ясен знак към Борисов, че това не може по този начин да продължава. Той имаше при Борисов 2, той имаше изключителната пак шанс да се оправдава с това, което не направиха по време на управлението на Пламен Орешарски, че това е грешка, че сега е важно да бъдем стабилни, особено с оглед на това, което се случва в рамките на Европейския съюз. Тези мигранти и тази стабилност, която всъщност виждаме в България, контактите между Борисов и Ердоган, всъщност не позволяват през нашата граница да минават тълпи мигранти. То обаче приключи. Затова виждаме, че в момента не се говори. Не видяхте, днес имаше оправдание с Пламен Орешарски. Очевидно ще продължава още. Оправданието определено не е приключило, но това с стабилността няма как да бъде поддържано толкова дълго като теза. Затова има необходимост от нови тези, от нови линии, за да може... Колко силна може да бъде опозицията в този един момент обаче? И Корнелия Нинова като лидер на най-голямата опозиционна партия на БСП. Питам ви заради вашето изследване, което направихте. Вие това беше по поръчка на Либералния институт за политически анализи. Става въпрос за това как приемаме жените в политиката и не само в политиката. Но кажете ни за политиката, защото е интересно. Имаме ли доверие към тях, към нас, към жените? Има ли към нас доверие? Тук символично сме се събрали днес, да, за да говорим по тази тема. Само ако ми позволите няколко думи да кажа за самото проучване. Вие всъщност казахте кой е поръчител. Неправителствената организация ЛИПА, финансирана от ЮНЕСКО, проведено е сред 1002 души, национално представително в периода 2-8 февруари тази година. Всъщност изключително интересни данни получихме. Миналата седмица беше самото представяне на проучването и смятам, че задава изключително много въпроси за някакви теми, които може би толкова често не дискутираме, но реално, ако се огледаме, няма чак толкова много жени в Народното събрание. Какво имам предвид? В изпълнителната власт може би по-скоро може да говорим, че има жени, но в законодателната власт отново има едно критично ниво на участие на жени в
Народното събрание, всъщност дейността на законодателната власт. Което само по себе си е индикация за няколко, за две неща. Или жените просто не може да им се гласува и не им се гласува доверие да бъдат част от да бъдат на политическата сцена, или самите жени нямат интерес от политиката и да се занимават с тези процеси. Всъщност самото проучване беше фокусирано върху това какви са основните стереотипи, тестване на основните стереотипи по отношение на участието на жените в политиката, като тръгнаха с малко по-фундаментални въпроси от това как всъщност приема обществото жената. Тоест, дали гледа на жената само като второ качество, не бих казала, но като жена, която просто да гледа децата, да се занимава с домакинството. И всъщност интересното е, че като цяло българите не смятат, че жената трябва да се занимава само с домакинството, т.е. тя трябва да гради кариера. Но данните показват еднозначно, че участието на жените конкретно в политиката не се гледа чак с толкова добро око. Какво имам предвид? Ето, показваме един... в момента. Да. Участието на жени в българската политика. Дали има положителен ефект? Всъщност се вижда, че по-скоро хората са съгласни, че има положителен ефект. Малко, как да кажа, малко неясен. Да, дали има, сигурно има положителен ефект. Как го оценяваме като чувство? Всъщност, един от въпросите беше дали разбират политиката като по-скоро мъжка или полът няма значение. Като по-скоро мъжка територия или полът няма значение. Всъщност само 1% от българите смятат, че така политиката е женска професия. 27% че е мъжка професия, а 67% всъщност смятат, че полът няма значение. Това е чудесно, но следващите данни всъщност показват, че хората първо приемат мъжете за по-добри професионалисти, второ смятат, че на жената се гледа с лошо око в политиката, защото е жена. Голям процент от хората смятат, че важни, така, над 50% от българите смятат, че важните държавни решения трябва да се вземат от мъже. И всъщност самото проучване показва ясно това през опциите, които тествахме за позиции, които могат да бъдат взети съответно от мъже. Това е много интересно. Или от... Тук могат колегите да покажат само следващата графика. Надявам се политическите длъжности, да, които могат да... Не, може би не е тази. Да, ето тази. Ето тук надявам се да се вземат следните длъжности. Може би политиците трябва по време на избори да прочитат тези данни. Видно е, че българинът много настоява начело на постовете президент, министър на вътрешните работи, министър на външните работи, както и министър на отбраната да бъдат мъже. Тоест тези силови министерства да бъдат поети от мъже, не от жени. Виждате, изключително логично разсъждание, между другото, за българин. Аз не знам някой от нас дали се съмнявам. Очевидно имаше пък политически партии, които целите се заблуждаваха, че е възможно. 57% от българите смятат, че начело на президентската институция трябва да бъде мъж. Имайте предвид, че 1% от извадката екстраполира 55 000 души, което означава, че наистина доста сериозен процент от българите, които имат избирателни права, защото говорим за извадка 18+, всъщност смятат, че начело на президентската институция трябва да бъде мъж. Както и на Министерство на външните работи, само да отбележим, тъй като в момента имаме жена. Виждаме критиките, които госпожа Захариева получава. Може би в някаква степен са обясними и изследването. Абсолютно със данните. Министър на вътрешните работи също. Нека припомня, че когато начало на вътрешните работи беше Румяна Бъчварова, тя също имаше изключително много критики, че не може да овладее това министерство, че не може да се справи с задачите и с дейностите, които всъщност изисква това министерство. Само 2% от българите, мисля, че това е интересно като акцент, само 2% от българите приемат и биха искали начало на вътрешните работи, министър на вътрешните работи да бъде съответно жена. Тоест, показателно е, че българина ще отправя такъв тип критики, както и вие самата отбелязахте, и въз основа на пола. Съответно, някакси за министър на отбраната е напълно логично, че там, където има оръжие, трябва да има мъж, грубо казано, а жена да не се занимава с тези неща, въпреки че в момента имаме втори министър на отбраната в Европейския съюз, в правителството на Макрон. Те се пък се назначават, не се избират. Нали? Тук говорим в случаите, в които хората могат да избират. Когато не значите, ясно, че не можеш да избираш. Да. Така че повод няма значение. Обаче за министър-председателя.
Въпреки че по-скоро, ако погледнем дали мъж или жена, изключиме процента, който е свързан с това, че пола няма значение, отново при всички опции, които, при които полът няма значение, мъжете са по-доминиращи. Тоест, делът на това, че е добре мъж да бъде начело, е доминиращ в сравнение с и по-голям в сравнение с делът по отношение на жените. Интересното е, че дори министър на образованието и министър на труда и социалната политика също наблюдаваме тези данни. В обществото се създава усещането, че в тези длъжности са по-скоро феминизирани по един друг начин или че някакси, ако застанат жени, няма никакъв проблем. Но всъщност дяловете показват, че отново за предпочитане са по-скоро мъже, ако сравняваме само данните мъж-жена. Така че, може би, тук може да посъветваме политиците, когато издигат кандидати, особено за мажоритарни длъжности, и може би добре на мажоритарни избори, може би е добре да поглеждат такъв тип данни. Другото нещо, което е интересно като акцент от това проучване, е, че бяха тествани определени основни качества и дали те са присъщи по-скоро на мъжете и на жените. Може да се сетите, че емоционалността е по-скоро присъща на жените, отколкото на мъжете. А всъщност това е качеството. На следващ въпрос, всъщност, това е качеството, което най-малко хората, само 57%, искат да бъде притежавано от политик. Всички останали качества, които са по-скоро характерни за мъжете, българина, искат да бъдат така, част от качествата на един политик. Което по един друг начин също е така стереотипно мислене. И знаете ли, прави много сериозно впечатление данните, че хората, които живеят в областните градове, хората, mm-hmm. които живеят в столицата, са по-малко склонни да се доверяват и да вярват в тези стереотипи и някакси в по-голям процент не са съгласни с зададените опции. Докато хората в малките населени места, хората с по-ниско образование, хората, които са безработни или с по-ниски доходи, са всъщност тези хора, които възпроизвеждат тези стереотипи, вярват в тези стереотипи. Типи, че наистина жената не трябва да бъде, ние работата да бъде в политиката. Крайна сметка обаче гласуват всички тези от областните градове и тези от малките населени места. Очевидно изборите до момента показват, че когато става въпрос за мажоритарен кандидат, народопсихологията е обща, без значение дали сме от провинцията или от София. Много ви благодаря. Много интересни данни представихте при нас, Евелина Славкова от изследователски център Тренд на гости в студиото. А ние продължаваме да говорим за друго. Кой е новият престолонаследник на Саудитска Арабия и ще изпълни ли Катар условията, които му бяха поставени, за да изпадне от изолацията? Анализ на арабиста Владимир Чуков след минута. Останете с нас.